И до днес не ми прости това една от тях. Нецелуната остана в нощта така мечтана, не повярва как влюбен бях. Докато на ум избирах точния момент, де да можеше с поглед ти убила мен. А моментът просто мина и момичето истина, но разбрах едно в онзи ден. Винаги личи кога жена иска да е нацелувана, и ако се бавиш да го направиш, ще съжаляваш след това. Целуния идеха изпри, устните и сусни изгори. И ако си умен, бъди бездумен, целувай и не говори. Знай се, че любовта обича думите, но една целувка казва много повече. Не една, а 200 дневно е безвредно и редно. Лично проверих, вярно е. Винаги личи кога жена иска да е нацелувана, и ако се бавиш да го направиш, ще съжаляваш след това. Целуния и дъха изпри, устните и сусни изгори. И ако си умен, бъди безумен, целувай и не говори. Ако се бавиш да го направиш, ще съжаляваш след това. Целуния и дъха изпри, устните и сусни изгори. И ако си умен, бъди бездумен, целувай и не говори. Целувай и не говори.